Аз предлагам сега да минем към Дебора, момичето, което взриви къщата от първата вечер. Да. Я да видим сега визитката й. Аз се казвам Дебора, а това е моето куче Бепс. Аз съм емоционална, красива, секси. Мен хората ме познават с една от най-известните мини песни. Казва се Буба Лази. А за голите клипове баба ми беше по-против. Преди да стана певица, бях модел. Печелила съм доста конкурси. Ставала съм Извиди, Мис Северозападна България. След тези конкурси, в които участвах, се явих на конкурса Мис България. Там нищо не спечелих. Освен че пея, обожавам реалити форматите. Участвал съм в Черешката на тортата. Станах доста разпознаваема. Даже в моя квартал почти всички ме познават на пазара. Влезнах в кухнята с 10 см токчета по къси дънки и се забавлявах от сърце. Къщата на Big Brother, аз забрах за какво ме пита. Къщата на Big Brother влизам най-вече да се забавлявам. Жена да внимава да не ми се правят интересни, защото ще фърчат екстеншъни. Не обичам да ми се правят на кифли, защото аз не съм самата такава кифла и не обичам такова тип поведение. Някой настъпили ме, може би не се доста сериозно. Възможно в къщата на Big Brother и открия пък някоя свясна момче. Знали човек. Пък дали е свясно, дали не е, то всички са свестни в началото, а после... А в къщата ме притесняват някои от, примерно, от мисите, които са примерно за знания, защото аз съм учила преди повече от 10 години, съм завършила. Еми, ние аз не знам всички са държави. Важно е според мен да си добър, а не чак толкова интелектуален. Това момиче е на 23-24 години. Не. 27. Браво, познах. Казах, че на 26 и 27. Не знам, ами за 27... Не, това е толкова толкова излежда. Слушали мои познати, които я познават, ми казаха, че на 24. Дали на 27 няма... Много беше сложно да определим възрастта, защото просто поведението и... Е на голям човек. Всъщност, Дебора е известна в медийното пространство, въобще не с песните си и тая Буба Лази, дето твърди, че е станала известна, въобще тя няма песен. Тя е известна единствено с мъжете си. Значи, само преди малко повече от година тя и влезе с бум и трясък в медиите и започнаха да пишат по-активно за нея покрай връзката и с автомобилния състезател Илия Царски. Който отрече това. Той от... Не, това е очевидно, е, че са имали някакви отношения. Пуснаха си общи снимки, видя се, това не е било някаква тайна. И следващата е история, в която я пребиваше нейния следващ приятел и я правеше дива и щастлива. Така че това е нещата, с които Дебора е известна в медийното пространство. Дебора, аз не съм запозната толкова дълбоко, но те стартираха като дует с някаква друга певица. Точно така, аз работех още във вечерното шоу на Иван и Андрей по Нова телевизия, когато дойдоха те. Да, и това беше преди 100 години. Само да кажа като жена, че не харесвам такова поведение. Не харесвам пияни жени, не харесвам каруцарско отношение, не харесвам някой да пуши е така на една страна и да му капе пепелта тук. Ама е факт, това е нещо, което не искам да виждам на екран. Да, и аз това не харесвам, е падение за женския пол. Да предположим, че това момиче на 23 или 4, ако или 7, няма значение, притеснено къде влиза, какво, нещо не се усетила. Еми не влиза не и функи, коцето пие, се вдигат на здравици и се е напил. Добре, дайте да бъдем великодушни. Начина по който се говори, това след малко ще го видим даже в видео, точно това ще го изкоментираме, но начина по който се говори, плюс това всичките те скандали извън къща, това, което сега... Грозно пиянство има Бегала, бе. Тя като влезе в изповедалната, на кой нормален човек ще му хареса такова поведение? Снимките, които видяхме преди малко, Маги, само да кажа, тя сама си ги публикува, нали? Не пинала, не пияна, с нещата написани удобно, съм разгонена, бе хора. Гледам някакви готини жени, които наистина излъчват сексапил, истински сексапил. А не някой, който застава и дава заявка. Аз съм страшно красива и съм печелила 20 конкурса. После те видяхме с разкопчаната фла до тук и да се влачиш на 4 крака. Е, каква мисли? Но тя наистина е скандален човек, но има и такива, може би ще е много интересен участник. Може би ще е интересен участник точно заради тази скандална, защото освен това, което Тони каза, това, че открито заявява история с Илия Царски, не е случайен човек, внимаваш какво пишеш, как го казваш, след това приятели я прибива, след това имаше история в бяло заведение, в което собственика стреля по нея. Още такива неща не се случват на едно 23-27 годишно. И всичко това гарнирано с голи снимки в личния фейсбук. Маги, в
7 до 10 години, не се влиза с талант. Много малко хора са пробили с талант. Пробива се с агресия, с агресивно поведение, с лоша езика. И по тая причина, никой не може да каже една песен на Дебора. Ако накарам който и да е фолк маняк да запее една песен на Дебора, не може да запее. Обаче е известна. Ако стъпим на платформата, че вътре в къща са интересни фрикове, хора, които са интересни като характери, леко лудички, леко чалнати, леко провокативни. Така. Еми, това ли е... Това е реалната ситуация, че обидаме. Ако хората известна, без да знаят нея песен, не е изненадващо. По цял свят вече са известни хора, които нямат нищо зад гърба си, свързано с изкуство, шоу, бизнес и култура. Бе, чак пък така няма. Людмила Захаджиева каза, аз съм известна най-много с това, че съм Людмила Захаджиева. И е факт, да, тя е супер известна, скандална, знае всички. Не, че ме интересува с какво тя е популярна и дали тя е в медийното пространство или не. Просто като я гледам, се срамувам аз, разбираш, аз изпитвам някакво притеснение, когато аз мисля, че всички жени биха се срамували. Всички жени биха се срамували, ако имат такова хора, поведение. Хора, много я наказахме. Чакайте сега. Не сме я наказахме. Много я наказахме. Искам само едно да кажа. Дайте да й дадем малко шанс да видим какво ще прави. Добре, да, ясно. Може да носи... втори път, всеки, от нас носи... всеки от нас носи и своята лоша страна, сенчеста, която не му се иска да виждат хората, не иска да показва. Тя се напие, показа. Хора, това е добре, начало. Ти никога не си била толкова лоша. Аз съм много лоша. А тя ми гледа Кахаречева и я държи още и така, не може да се спе. Дайте да дадем шанс да видим, това беше първата вечер. Напила се и издани се. Добре. Дайте да видим Луна, която аз пък не очаквах. Това лице, което ни показва, по някакъв начин да се разпука и оттам да излезе едно акотирит на два шута. Ма ние свършихме ли ги тия съквартиранти? Всичките ли ги минаха? Ами сега виждаме Луна и след това ще изкоментираме с нощи. Ще пуснем едно видео от най-атрактивните моменти, които просто ме... Може не са колко време сте ни дали. Браво! Айде, радвайте се, че утре няма. Давайте Луна. На небето има много звезди, но Луната е само една. Здравейте, аз съм Луна. Аз съм родена царица. Сезонът, в който участвах, беше през 2015 година Big Brother. Луната светеше в цялата си сила. Ви, брадър, ме направи президент. Това е истината. До ден днешен всички се обръщат към мен с госпожице президент. Къщата на Ви, брадър. Милостива царица бях. Нищо лошо не съм ги карала да правят, поне изградиха някаква дисциплина. Провокирайки ги, искам да разбера крайността на техните пороци. Ако някой се плаши от мен да не влиза в Big Brother, аз съм такава, каквато съм. Хубава, лоша, това съм аз оригинал. Аз, Луна, влизам в къщата на Big Brother All Stars, защото... без теб не мога да живея. Музика – Луна. Текст – Луна. Изпълнение – Луна. От мен за Big Brother. Без теб, така, каквото не мога да живея, без тебе всичко е лъжа. Предния път беше Симова майка едно миче, до сега беше Скон. Не, тази песен я бяе в миналия сезон. Не, друго искам да кажа, влизането и за Луна, това са важни неща. Тя мисли за това. Помислете си, букетите, тортата, влизането с кон, фойерверки, излизането, раздаваше пари, ако си спомняте предния път на излизане. Много добре помня, че пръстена си даде на някого, като взе тортата. Да, сега като влезе, да, махна, пръстена си даде, нали? Да, за съжаление всички знаем... И после любезната ни публика и милите зрители разпространиха, че в къщата влязъл кон върху кон. Ето, виж, дали за какво говорим. Сега те, такива неща винаги се знаят. Иска винаги да прави впечатление с народна носия. Мисли много за нещата. Трябва да извикаме един коафьор, само да ми обясня. Аз много добре не разбирам. Обаче, може ли, когато имаш такива уши, да си направиш косата така прилепнала, че да ти стърчат така ушите? Абе, Тони. Виж сега, ушите и не стърчат. Има друго... Явно моето зрение не е пред, явно. Ние почнахме сега. Няма проблем с това нещо. Мислите, Белис Дед, почнахме. Ушите и долната част на ушите е много голяма и месеста. Твърди се, че това са много стари духове. Така. За хората, само които вярват на нещо. Въпреки... Много прераждане, много, много мъдрост. Тя и тя може би иска да покаже за всички. Аз смятам, че Луна е гледала много сериозно, наблюдавала е сериозно предния сезон, защото се е впечатлила... Сега, който предучи вашия. Защото изцяло
Адел е изкопирала аутфита на Енчи. Тези камъни, тази помпозност, тази красота. И Корона видяхме тук също. И е влязла по този начин. Това е много типично за Луна Недей. Но при Луна има нещо. Тя повтаря изцяло играта си от сезона, в който я гледахме преди няколко години. Ако Луна не промени нещо в играта си, ще бъде... Това беше при влизането точно така. Веднага я контрирам. След това Маги промени много, защото цялостно целува и ръка. Ти така... Това си е поведение от предишната игра. Точно така. Точно така. До момента, в който ако ти шибна един, ако ти ритна два шута... Тя в миналия сезон не си е позволявала... Къде чути такова на хора, детейте, тя беше много остра. Ама такъв език... Защо тя трябва да се промени обаче? Защото тя по принцип е такава и в реалния живот. Аз се познавам от 100 години в публичното пространство. Тя не ми е близка. В никакъв случай, като журналист, когато съм се срещал, тя винаги се държава по този начин. Но чакай, това поведение... Едни хора му реагират по един начин, други хора му реагират по друг начин. И тя дори да е със същото си поведение, хората вътре около нея са други. Аз и ще реагират смятам, по друг начин. Че Луна, освен че си е леко фейния си свят, тя е изключително добър играч. Тя много точно ясно преценява играта. Тя е там за играта. Маги. Никога Луна в досегашната и професионална кариера не си е позволявала думи като шетерит на позадника и такива неща. Беше задника, то беше друго, както и да е. Така, никога не си е позволявала. Тя винаги е била жената, която има изискани обноски, жената, която се държи изключително възпитано и елегантно. Но от позицията на президента, от позицията на седейки на своя престол... С какво се занимавате вие? Не мога да разговарям с особи като вас. Всичко е такова унижение, разбира. Това, което ми направи впечатление обаче, тя както и ранонизираше коя бяхте вие, с какво се занимавахте, нали ние ще коментираме след малко скандал с Дебора, обаче ще го забравя това. Тя знаеше много добре историята на Дебора. Виж аристократия просто. Аз съм на кон. Да. Само да кажем, че това, което кажеш, че се е подготвила за всеки, тя е наясно, че Фънки е силната фигура. Изведнъж Фънки, който не можем да кажем, че физически е много секси, много готин, стана нейния мъж мечта. Що? Аз толкова те харесвам, влюбен. На мен ми е много любим Фънки. Много ми е любим. Не можеш да кажеш, че е много Фънки, секси мъж, който Луна изведнъж се оказа нейния мъж мечта и колко го харесва и колко... Ясно, има нещо друго. Тя започна още в самото влизане да си търси самишленици. Аз я видях, значи тя каза на Лазарева, нали, ела тук, не стой вътре, защото вътре са някакви си, еди кви си. Отиде при Коцето, каза му, абе, ела тук, нали. Опита се да формира лагер. Сега виждаме реклама и след това ще формираме едно видео от снощи. Формираме. Няма как. Или? Нямаме реклама. Формирам аз нещо сега.